Какво става, хора? Аз съм Minecraft Gaming BG. Сега сложил съм си Texture Pack. Сега ще играя. Помните? Кръсти. Този свят го преминувах на Village Survival. Да. В момента съм вън. Какво? Мале, вижте какво. Не знам как да им видя офертите. Не знам как се гледат оферти. Какво? Защо? Не мога да им видя офертите. И забравя къде ми е къщата. Поле? Да. Да, това е. Ета пата каштурка. Този епизод ще строя къщата да стане по-готина. Да. Да, имам си дърво. Какво? Да, имам дърво. Значи, ето така. Така. Тък. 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 Так. Сега влизам отвътре. Да, може да чуете коли. Какво сме, че го Не. Ето. Вижте. Тук ще сложа една врата. Тази врата. Ето. 3 врати ми даде. Една врата. Ето. От външната страна, моля. Ето. Да, това е. Там ще сложа друг епизод, нещо друго. Когато не снимам, ще сложа нещо друго и... Сега... Искам да разпозная какво е станало. Да. Да. Видяхте какво стана. Ще ми скъня. Патли. Помня, че съм написал. А в кое време се свърля? Добре. Да. Заправи, какво заправя заради това, бе? Не мога да се сета.
направя един път към Бакливо. Смешна работа. Гледайте го. Сама ми дойща. Какво? Ето. Към Баклива. Да, сега ще отежа да си взема она често с работилницата. Вместо да си правя. Аз имам, да. Взимам. И забравих. Какво? Хора, това е много странно. Тук дали има честове? Знам, че няма честове в тея. Само да проверя. Не. Каква? Че изкачи на върха. И да скоча. Да, ето. Алпаген. Скак. Чайте малко да събера дърво. И това сигурно заболи за епизод. Да. Оп. Колко? 10. Добре, някъде към 400. Да ми станат обработено дърво 400, да ми станат 2. Аз пак смеча пак. Сега ще направя нещо смешно. Анана. Чупа си смутиката. Чупа си лопатата. Да. Дап. Четириста кус. Дървокус. Каблестоне. Следващия клип ще събера доста каблестоне. То ще правя мина. Ще бъда с една приятелка. Казва се Синтия. Тя ми е комшийка. Колко дърво? Уау! Това е повече от 4 стака. Отивам си в къщата. Много са ми смешни вилиджери. Ето е моята грозна къща. Всеки ако види тази къща някъде, моята. Смешно. Къде е дървото? Уоу! Стака. Да. Ако ви да, това се буде за клипа. Ако ви е харесал клипа, оставете лайк долу.
Оставете лайк долу. Абонирайте за мен и